Здравейте! Какво става? Чакам Денислав, който е зад камерата. Гледа и се смей. Да. Дениславе, айде идвай! Мишка е. Виждам ли са? Виждаш се. Значи имаме... Чакай малко, сега ще кажем какво имаме. Чакай се. Ай, говори нещо ли? Здравейте от мен. Днес ще направим едно предизвикателство от Светла Андреева, която Пише, че 3 минути да се задържим сол и лед отгоре върху ръцете. да, Ние сме правили с сол и лед, но въпреки това ще направим, защото не сме го държали 3 минути. Късмет. Предстои време и мога да пуснем някаква песен да... ние ще говорим 3 минути. Айде. Значи... Айде, разсъс. Ей, че купичка, поча тече. Мисля. Между другото, честит, днеска е световен ден на мозъка, честит на всички, които имат. Не идете да ми го честите на мен, защото аз очевидно... Айде, поръс. Но слагам го едновременно, да може да си таймера точно 3 минути. Айде, де. Тей. Тей, да, виждате всичко и сол и лед. Това е сол, повярвайте. Не захар е, бе. Се случи и сол, слънце. О, гадно. Добре, имаме сол. Тук е Тесла, бе. Къде да е? Не къде да е. Тей. Ами нашите 3 минути започват да текат точно сега. Да. И натискаме отгоре. Какво е? Малко изстуденичко, сега малко ще почнем да викаме. Вот и пръснах. Тихо. Значи, човек... Тъж научи много боли, да знаеш. Значи, днеска може... Не, днеска ще говорим Да. за нещо. Обичам и то свет много. Да. Много. Да си не живее права. Светленце, лице. Да си не живее права. А не така. Щастлива. Да, все така щастлива. Сега. Значи... То не боли, да. Добре. Аз не мога да кажа същото за мене си. И значи, той ще говори за нещо, и аз не знам за какво. Може да говорим на две различни теми, между другото. Да, аз ще почна в първата тема. Да. Първата тема, понеже... Нещо ми става на костенурка. Моето на... И моето! Значи искам да говоря специално за една тема, която нашумя през последните 2 години. И излезе песен, така се пева... Полека да не ти падне, да. И се казва People Place на Александър и на Чалга Тенджера. Оле, човек тук на ръката. Не знам, и аз не си усещам ръката. Значи такова. Понеже тук много започна да се спекулира. Има още време. Понеже започна да се спекулира не да кажа. Кое? Не. Не го... Чакай сега. Сега ще си... Натискай! Натискай с едната ръка. С коя? Сей тая свободна. Ще падне ли да? Тъй, значи понеже... Сега... Стига де, Дениславе! Честен! ЛГБТ се казва, обаче... В момента не мога да ви кажа какво значи. Чакайте. Чай, да го изпръскам. Младежка рога. ЛГБТ. Виж, пада. Капи. Абе, видя го, че... Дениславе, не си справедлив. Тъй. Само мърдаш. ЛГБТ или ГЛБТ е акроним от първите букви, означават всички лесбийки, гей, сексуални, трансгендер хора. Общото днеска искам да говорим за хомофобията. Ти си дръж лечето, защото става хомофобията. Тъй, искам да поговорим за хомофобията. Но нищо. Тихо сега. Но те обичам свет. Да сме жива и здрава. Да. Значи, понеже тук започна да се спекулира това нещо, във връзка с това искам да кажа, че аз лично нямам против тези хора да си заявяват свободно сексуалността. Ай да не е свободно,
Минаха 3 минути! Моето няма. Моето и тук. Виж, моето е като сърце. Как си, Свет? Добре ли си? 3 минути минаха. Виж, моето е като сърце. По сърце, бе. Ето, виж тук. Ама един сайт не беше справедлив. Ами то моето беше малко шоу. Добре. И нямам нищо против хората да си го изразяват, но не свободно и навсякъде, плюс това да хода ми се нещо си. Какво може да кажа връзка с това? Не трябва да ги съдим по това какви са като ориентация или като националност, а трябва да видим хората какви са като характер, не да гледаме какъв происход са. Може ли да се изразяваме накрая? Каква си готова? Малко ли? Хет не може. Студена си като смъртник. Яко. Дай Боже така. Не съм те чула повече. Те изрази са за... Нямам нищо против тия ора. Ора ли са, не знам. Точно. Не, знаеш ли какво е? Проблемът е, че тя не може да се изразява свободно. Да. Щитица. Че си дед на това, което имаш вътре. Никой е нищо. Те. Да, така. Значи, мога да кажа, че нямам нищо против. Почта да се правят, не ме интересуват, не искам просто да виждам какво правят, как го правят и така нататък. Нека където да се женят, да се мъжат, там почтат да се правят, да се тът. Да. Но да не го виждам. Факта, смисъл и тези хора, когато се казва, че трябва да ги приемем, искаме или не искаме, днешното общество е толкова... В България има толкова... Трябва да се разбие този стереотип, който ще е малко трудно. Въпросът е, че другите страни са го приели, дори в някои страни е разрешено браковете и осиновяването на деца. Адмирации за това, нали? Но все пак... Имаме ли други предизвикателства? Трябва да пушим чубрица. Имаме да пушим чубрица, ще го направим в следващия блок. Християни обеща да ми даде карта. Да, съжаляваме хора, ще го направим в следващия блок, не изпълняваме почти всичко, защото някои неща са доста фрапиращи. Сметани по главите. Сериозно. Ако ни купи сметана, направя една. Някои неща са фрапиращи, не за сметана, която ще отиде по косата ми, а не по стата ми. И имам... Добре, това прозвуча. Постава ти. Не, аз имам алергия към сметана, смисъл да я ям, но да се намажа с нея се обривам. Нищо няма, ще измиш веднага. Във връзка с това искам да кажа след... Един път не съм говорил, втори път малко съм говорил, втория път тихо съм говорил, сега път много съм говорил, аз не мога да разбера, защо не мога да мога. Аз не мога да мъкна и още не разбера защо не мога. По-бавно, по-тихо и по-малко говори. Не да млъкнеш като цяло в училищното радио. Имаме училищно радио, някой ден ще ви покажем как протича на голямо междучастие. Може би в четвъртък няма да ви го покажем буквално лайв, ще го качим в страничката на Elidance. Не, човек. В YouTube. Така. Нека тя да се доизразява. Да, така, сега. Това трудното нещо. Дето си до мене. Естествено. Иска сладък. Нали? Да. Значи аз общо взето против лесбийки, нямам нищо против. Дори да ги гледам какво се правят. И сега за другия пол малко ми е странно, защото все пак мъже са. Обаче нямам нищо против тях. Визираш ли някого? Не. Нямам нищо против тях. Те са много добри приятели, между другото. Много добри приятели, за които бих си дала живота дори. Млъквай вече, разбрахме! Всички! Разбрахме, че те са много добри хора, приятелски настроени са. Да, мога да ходя по магазините да се чини с тях, нямам никаква грижа. Да. Да, нали? Обикновено
Да, и моля... Аз не знам. Моля, не обръщайте Не, внимание. знаеш какво, знаете ли какво? Знаеш какво, нали? Боже, аз мисля, че говоря на тебе, човек. Аз не съм свикнала да гледам камерата. И да говоря на нея. И знам Емил Конрад как го прави постоянно. Не знам. Добре, защо трябва да визираме? Сафрона също го прави. Сафрона не гледа камерата, Сафрона си гледа лаптопчето. Супер яко. Значи, Баш не едно си говори сам, което добре, много лаки. Емил Конрад го прави с цел, за да има връзка с зрителската аудитория. Не се взирай така в камерата, той... Имам ли връзка с вас? Сега той просто го прави, за да изглежда по-добре, а и на него камерата му е на нивото на очите, тя е на статиза, който ние нямаме. Едва ли не. Едва ли не сме си сложили камерата на дъската ми загладени и върху две книги. Не знаех ми другото, че Женислав има книги от тях. Наскоро разбрах. Имаме. Докато ми Говори. прасна едната по главата. Имам 27 книги. Как 27 книги, бе? Повече са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
Петдесет, 51, 52 състои по психология. Олеле. Да, и всичките съм ги прочел, само не съм прочел, Не са пали. само не съм чел Светогорски записи. Той за сърбя. Който ми напомня, че трябва да го прочита. Я по-полека с това пергел. Ти по-полека с тя махе. Той е пергей. Да, та клипа ни става много дълъг. Не знам дали Денислав изобщо включил камерата, но предполагам, че е. Защото ако не ще е много епично и ще го накарам да й даде лида и солта. Да, ще ги сложи на езика, пък какво стане, нали? Не, това не е идея. Не е идея. Добре, благодарим страшно много, че ни гледате и че ни подкрепяте. Между другото, миналия път извинявайте, че ще се изложихме просто... Да. Да. Вече ви. Имаме фобия от камера или от нещо, което снима когато те... Пък да се представиш, че аз съм изрядни. Като се представиш, че аз не мога да пред публика какво ли е. И хубаво си, че не съм виждал телефоните и камерите за граждани. Щеше да е по-лошо, ако ни гледаха от някъде. Примерно, ако ги бяхме видяли и в пика на всичкото си. Аз ще да съм. Няма си чак да го стърва и чак да изчезна. Аз нямаше да имам сили да изчезна. Ще се събитираш. Да. Като първото двечанки. Добре, се сме се легали. Ще да. Благодаря ви хора, много сме благодарни за всичко, Между другото, вижте какво измислихме. На коя писем вече? Да, ма не помня на коя. Аз съм дърта пияница. Добре, си я сме пяли. Все пак не си ма. Да. Свет! И аз го усещам да се държам. Само чакам да затворя клипчето и да извикам. Много готино. Не ма сърби. Защо ли кажеш, поне ще сърби? То наистина не боли, ама сърби. Така, искам да кажа само нещо. Искаме да изкажем нашите специални благодарности за човека, който ни помогна и който реализира идеята за училищното радио. За Амалия Ковачева, която е наш училищен преподавател. Браво, за който госпожо! много й благодарим. И този път, госпожо, няма да моча в радиото да се надува. Да, и сега почваме да тренираме. Да репетираме, Илияна, това е... Сценарий се казва, не Чакай. репертуар, да знаеш. Да, репертуар се пише с У. Не ме дери. Ти тъй го написа. Аз ли така съм го написал? Да, покажи тетрадката, ще се правя. Тя не е моята тетрадка, той е твоята тетрадка. Ой, Не съжалявам много. Добре. Постоянно. Другото виж какво стана. Виж коя? Стана си едно нещо малко хапало. Такова. Добре, си дни закриваш му. Знаеш какво закриване ще дам? Виж какво стана. Да, благодаря ви хора и до следващия път. И такова. Пишете,
предизвиквайте, моля ви се, без нещо, което е от типа метнете се от театър. Ули човек, ама долу трябва да е пълно с вода. Трябва до колко метра всъщност? Долу къде 6 метра. Добре, както и да Някой е. е 5 или 6 метра, значи минимум трябва да е 3 метра и нещо за към 4. А пак късмет долу да е толкова. Както и да е, благодаря ви. Иначе бих се метнал човек. До следващия Айде, чао. път. Да. Чао, до скоро.